Здравейте на всички, аз съм Ванко и днес ще играем с J5 онлайн. Така, бързо да избирам някаква кола. Каква да сложа, нещо бързичко. Прета се добре. Добре, продължаваме. Искам да се върна на себе си. Така. Добре. Започваме. Течка, нашия герой нещо ще танцува. И стреляме се, хора. Точно трябва колкото и нещо голямо. Като в предния клип. Така стана. Тук става проблема обаче, че е 4 обиколки не знам. И честно казвам, не знам дали ще го снимам цялото. Ето има. Взех ли го? Да не пробвам се, да не правя опит. Се изстрелват тези неща, хора. Да, имам го, обаче... Не. Оцелиха, но добре, трябва да разпалваме. От мишката се разпалва, хора. Добре. Така, даваме сега като... Знае, че много всички, че... Падък ще мече. Вижте, другата ми кола, която експлодират, един вид ми дават същата, хора. Имаме сега 2-3. Тоест тук празен изстрел. Сега нямам повече вече ракетки. Можеш тоест тук да го цяло яйца редиш. Тук сега ще се взема и... Тук имам. Кой имам тоест? Нещо имам, обаче не има и ракетка, каквато имах преди малко. Вие добре ли ме чувате? Сигурно доста чихо ме чувате. Просто тук се умолях на този завой. Тук сега трябва да не са защото ще... Така, добре, даваме. Бумеранг, добре това. Имаме ракетката. Тук беше някаква засилка, май. Давай да се разпалнем, къде ще такова? Добре, давам се, вземам средна ракетка. То всички завършиха. Не, всички леснаха. Което означава, хора, че пак ще се напърва.